Какво е това? Коледа на Одята де Локи? Велико! Идеален начин да се насладя на последните часове преди Коледата официално да не настъпи. И Коледа пак дошла, и Коледа О, пак дошла, яко! Страшно много ми харесва. Добре. О, агент Пи. Оказа се, че Карл е излъгал за диска на Аделоки. Не съм казвал, че е за него. Мълчи, Карл. Достатъчно проблеми създаде. Твоето тайно джудже някак се е внедрило в агенцията. Докато не разберем всичко, не дей да пускаш диска. Ей, той Одята де Локи си го бива. Я да го увелича още малко. Неят света, нещо не може да спре на Коледа светлина. Все пак ще имаме Коледа, не ми пука. По дяволите, моята изгаряща апатия относно Коледа.